Детето ми се отказа от спорта. Тренира от малко, много сериозно, турнири, състезания, екипировки, медали, победи и изведнъж стана тинейджър и се отказа от спорта. Причината да се откаже не е това, че е станал тинейджър. Аз съм Живко от Самурай Доджо Варна, спортен психолог и спортен педагог и сега ще ви дам една посока на размисъл, защо децата се отказват от спорта, когато станат тинейджери. Една от основните причини е, че когато са били малки, много рано са влезли в спецификата на даденият спорт, били са натискани с специфични упражнения, с много големи натоварвания, с големи изисквания, с големи очаквания, турнири, състезания, победи. Родителите също допринасят за това. Искам да бъдеш по-добър, състезавай се, давай още, можеш още, но не всеки е създаден за такъв вид напрежение. Разбира се, има деца, на които им харесва, но да речем, те са много малък процент и остават дълго в спорта, а повечето се отказват. Когато децата са малки, независимо в какъв вид спорт влизат, трябва да започне спорта през спортни игри. През спортните игри да заобичат движението, да заобичат играта, да бъдат отбор с децата си, да създават контакти, да общуват, да се смеят и с израстването, лека по лека, специфичните упражнения да стават повече и когато станат тинейджери, вече тогава идва момента, в който децата трябва да бъдат натиснати, за да може да дават резултати. Истински резултати, като вече младежи, юноши, мъже, жени, да показват своите качества и стабилност. А когато в детска възраст са били пресирани, това напрежение и физическо, и още повече психическо, се натрупва и момента, в който вече детето се почувства достатъчно силно като тинейджър, се изправя и казва: не искам повече. Така че съвет към родителите: не притискайте твърде много децата, когато са малки. Те трябва да спортуват, те може да ходят на различни спортове, това е прекрасно, защото по този начин развиват своите качества разностранно. И когато станат тинейджери, може да се насочат към определен вид спорт с вече подготвено физика и психика, за да могат да понесат голямото натоварване. Аз съм Живко, Самурай Доджо Варна, мястото, където тренираме децата на бойни изкуства, но през спортни игри, особено най-малките, за тях създаваме много динамика, движение, спортни игри и се стараем да се развиват не само физически, а и психически. Своята увереност, защото да имаш увереност, реално изградена на база движение, е нещо много ценно.